Как се чувам? На Чакай. стрима. На стрима. Blablabla. Добре, добре. Добре. Значи ще говоря малко по-силно. Или може другия вариант, Желев да слаги колоните или слушалките. Това може да е другия вариант за това да ме е чувал по-тихо, но както и да е. За какво говорихме, спомняш ли си? А, Чакай да се сетя. М, аз се сещам, че ще да кажа, да, за битките и за съдиите. Верно, И аз давай, се давай. сещам, че ще да кажа това, че тия битки онлайн забавят изграждането на тия принципи за респект, за уважение на този, който танцува. И тези работи трябва да се изграждат, ако този човек е срещу тебе. Мгм. Така би следвало, защото ам, ако ти правиш битки с клипове, усещането е много по-различно от това на истинска битка. И аз пак заради това казвам, че много искам по-нататък, като имам възможност да се занимавам с организирането на събития, свързани с Мгм. популяризирането на силока и съответно правене на битки с компетентни съдии и класни танцори. Аз обаче ще ти кажа нещо. Имал съм така на предпоследния On Fire, който третото издание, бяха разделени, защото нали имаше батали. И групите бяха няколко. Едните бяха брейкъри, другите бяха попъри, третите бяха хип-хоп, нали, хип-хоп, който си е така ню стайл, мога да го нареча, защото нали истинския хип-хоп танц е брейкинга. За хип-хоп стила, който са го създали, сега как точно се казваха, не, щях да кажа Electric Force, обаче те Electric Force, да, всъщност да, точно така, Electric Force се казва. Се казва кръто, който е създал точно този хип-хоп. Един от така големите представители, той беше в България, е Buda Stretch на Electric Force. Такъв тип хип-хоп и също така Силок имаше група. Мгм. Значи, спечелиха Силок групата. Те бяха трима човека. Респект за моят човек Лил Дифрент или Роби от Враца. Съсед, израснал съм заедно с него. Живели сме блок до блок във Враца. И другия човек беше Страйк от Видин. Респекти за него. Пили сме с него много пъти. Познавам се с техните много големи пичове. Били сме много пъти по митове. Срещали сме се в много битки. Срещу него и Роби съм играл на трето издание на On Fire. Бих ги тогава и продължих напред. Песента, даже още си спомням, още като я пуснаха, ти казвам, толкова съм избухнал, толкова се накефих на Swollen Members Bottom Line. Беше. Песента чук, както и да е, продължавам напред. Когато се стигнаха, нали, всеки от групите беше значи, победители от групата отива срещу победителите от другите две групи. Мгм. Така. Всъщност не, това беше извинявам се, това беше на втория On Fire. На втория On Fire. И нали, накрая се сбираме трима човека. Извинявам се, 4, защото те нали са 4 групи. Победителят от групата нали, отива на финал. Директно. И сме аз, едно аверче от Враца, казва се... ще излъжа, даже не му помня името в момента. Цъка... Щех да кажа попинг, обаче той не е точно попинг, по-скоро прави трикове. Мгм. Заедно с Кати от Свищов и един бибой.
мисля, че от Monster Strike. Когато аз бях първия и всъщност когато почнах да правя силок, карах движения, верно другото, че и облеклото ми не беше много подходящо, защото бях с тесни дрехи. Трябва искам да вмъкна, че силок изглежда много, много по-хубаво, когато си с смъкнати дрехи. С широки дрехи, не смъкнати, с широки дрехи, отколкото когато си с дрехи, които са по теб. Нормално. Когато играх, хората не се изкефиха толкова. Нали, съдиите, може би публиката се изкефи яко, защото аз наистина вкарвам страшно много емоция, когато танцувам силок. И песента, която ми беше пусната на Timberlake и Timbaland, как беше? Нещо с... Не, с Си започваше. Нещо Out беше. Абе, не мога да сета една песничка, готина, има ритъм. Нещо Check It Out ли беше? Не. Ясно се сещам. Аз в момента не мога да се сета. Как ми излезе главата? Сега човек ще е мисля... А не с Джастин Тимбърлейк. Да, аз с него ти казвам с Timberlake и Timbaland. Да, сетих се за какво става въпрос. Няма. Тъм на езика ми не мога да я кажа, разбираш ли? Какво беше? Добре, както и да е. Песен на Timbaland и Timberlake, песента беше много яка, ритмична, знаех я наизуст, пял съм си докато играех, страшна емоция, публиката ми се изкефи, даже имаше много викове, но някакси останах на последно място. На четвърто място останах. Някакси другите стилове, не знам, повече се кефат на тях ли, може би аз не съм бил с хубавите дрехи, с широките дрехи, че да не съм показал наистина как трябва да представлява стилока. Аз тогава не бях с широки дрехи, защото аз лично влезнах в турнира така, защото нямаше човек, един човек просто ми трябваше за да запълни свободните места, които бяха за турнира. И Некето, който беше организатор, ме помоли просто да участвам, за да го запълна и така. Но някакси не се кефат толкова хората, които танцуват на силока. Ами да, защото е доста ограничен в момента, като стил все пак на част, което съм забелязал, че някой като танцува силок и публиката го гледа надолу в краката. Carry Out се казва песента. Какво? Carry Out. Да, точно. И има моменти, когато дори краката ти не се виждат. Има предвид, че не се ли виждат краката, то се губи 75% от ефекта. И тогава вече трябва да се вкара този грув, движение с тялото, ръце, глава и така нататък. Значи този грув се постига с баунса. Не знам дали си забелязал. Точно това правене е така на тялото, докато танцуваш и самото подскачане ти създава точно този грув. В попинга. В попинга, в силока. Това нещо го казах, както казах, още в началото на предаването го казах, че на едно моят приятелче, който не вкарваше точно този баунс, който е нормалния, който нали се е на бам, бум, бум, бам, бум, бум, бам. Той в момента, в който почна да го прави това нещо, наистина почна да танцува. Защото както той във всеки стил си има грув. И когато ти го имаш този грув, ти де-факто правиш, в смисъл ти танцуваш. Защото си постоянно в ритъма. И когато ти си по песента и го правиш този грув, ти танцуваш. И то точно това представлява танцуването, да вкарваш грува. Само това е танцуването. Допълнителните движения са ти вече, нали, това вече те отличават от останалите, които ти правят само грув. Не знам ти как мислиш, но според мен е точно това. Във всеки един танц. Дори попинга.
Попинга е парти денс. Локинга също е парти денс. Нали, грува ти е един и същ. Всеки си танцува, нали? Обаче, когато застане батъл, ти пак правиш грува, обаче след това карваш. Бам, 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 нали? Мгм. И ти си някакси отличаваш се от другите. И точно затова ти си по-специален. Защото се отличаваш от другите. Може би, аз лично не го харесвам точно тази дума по-специален, защото всеки човек е равен. Според мен. Но един вид има повече а, повече умения има и повече знание това как да се движи, как да зарадва аудиторията от другия. Защото всеки един човек има шанса да се развива, всеки един човек трябва да има шанса да получава знания. Макар че има го и този момент, в който много хора не си шерват или така да кажа, не си споделят с други хора знанията, защото един вид ще станат по-добри от тях. Което според мен е един вид избяг от предизвикателството. Това ти да споделиш на някой това, което ти знаеш и в същото време да надградиш на това нещо, защото обикновено, не знам дали си забелязвам, но когато ти учиш някой, ти забелязваш някакви тънкости на тия неща и ай, тук мога да го направя Да, така. когато учиш някого на нещо, ти самия го научаваш това нещо 3 пъти по-добре, отколкото ако се учиш сам. Дори, значи, не мога да кажем колко пъти, но идват ти някакви идеи за нещо по-добро. Идват ти някакви нещо за нещо по-добро. Дали ще е било то с едно движение повече? Едно движение повече те прави по-добър от другия. Защото, освен нали, основата, която имаш, ти имаш и нещо повече от него. Едно движение може да постави началото на съвсем нова идея. То така се е създал попинга и локинга, бе. Да. От попинга, знаеш как се създал локинга? Локинга не. Значи локинга, пиш си танцувал в дискотеката и нали, правил си там някакви движения попинга и изведнъж човек е направил някакво такова движение, дето и той не знае какво е направил и от тогава се е почнал локинга, разбираш? Всъщност направил и движението лок. Ага. Лок. И оттам, мисъл и самото му движение, което, защото локинга има малко по... мисъл, движението в локинга е малко по-различно от попинга. Да, доста. Самия грув е малко по-различен. Не е толкова... Как? Едновременно супер остро, обаче и разчупено. Да. И той това нещо го е направил, разбираш и с този нов стил, който в момента се практикува страшно много хора. И затова големите мастери, които преподават все още, които си измислили стиловете, пак казвам, не става дума само за хип-хоп стиловете, балет и така нататък. Даже човек, който е създал модерния балет, е вкарал части от хип-хопа в основния, нали, класическия балет и е създал модерен балет. Точно това разчупване на балета. Тоест, вкарал е два стила, вкарал е някакви нали, елементи от тези два стила и е създал модерен балет. Който всъщност е точно този модерен танц, който се практикува от много групи и има много класове, които преподават. На които се дават. В смисъл, точно тези хореографии, които се правят по клипове и така нататък, точно това е модерният танц. Точно това разчупено и това да чувстваш музиката и така нататък. То всичко спада до контрол. Ако имаш контрол на цялото си тяло, то научаването на един стил танц би било супер лесно. И ако примерно усъвършенстваш вид танц, в който трябва да имаш супер голям контрол, би било по-лесно да научиш други стилове. Като примерно ако знаеш попинг на супер високо ниво,
би ти било лесно да научиш локинг, дори и стилове свързани с футворк. Мгм. Като го казваш това нещо, мога да спомена отличен мой опит. Наскоро бях на едни workshoпове, на които ме накараха да влезна. Единия workshop беше за начинаещи. И самия за хип-хоп говоря. Този, който е създаден от Electric Force. А, значи, когато отидох там, мисля, когато влезнах, защото аз преди това бях на един друг workshop, който беше по попинг, но когато нали, почнах да правя движенията, които показваха, на мен лично не ми беше толкова трудно, защото го имаше точно този баунс и това движение, което съм го научил от попинга, нали, което ти е от кръста, идва в гърди. Да, на мен и затова не ми е толкова атрактивен самия стил хип-хоп танци, защото той включва идеи от всякакви други видове танци, но на по-низко ниво, според мен. Примерно, в един хип-хоп танц може да са включени изолации от попинга, обаче Да? те са направени така, че да се вписват в самия стил хип-хоп. И за мен оригиналният вариант се изглежда по-добре. Мгм. Еми, да ти кажа честно, хип-хопа е може би как да ти го обясна, най-отгоре на пирамидата на хип-хоп танците. Може да, защото няма никакви ограничения, може да се Абсолютно никакво правят. ограничение нямаш. Абсолютно никакво ограничение нямаш. Единственото нещо е грув. Това е единственото нещо. Научиш ли грува да го правиш всеки други движения, които да вкарваш по грува, нали, по ритъма, по тактовете на песента, изглеждат нормално за този стил. Нормално. Няма ограничения в движения. Абсолютно никакво ограничение нямаш. Докато в попинга си имаш различни стилове, които, нали, то пак нямаш толкова ограничения, но има някакси. Сега не Трябва да може, спазваш ъглите, изолациите. нали, и това движение, което ти е наляво надясно, защото в попинга нямаш нагоре и надолу. Мгм. Нали, повечето ти е в ляво и в дясно. Нали, затова имаш точно тази изолация на главата. И имаш нали, имаш някаква граница, но пък всъщност разстоянието между тези две граници е много голямо. Много голямо. Тоест ти мога да караш страшно много неща, но пак нямаш достатъчно свобода. Докато в хип-хопа мога да правиш всичко. Всичко мога да правиш. Да. Защото не мога в попинга да вкараш брейкинг, примерно. Веднага. Да Ами, вкараш някакъв power move, примерно. точно ще ти кажа, че Power Move съм гледал да вкарват и фризове. Рено Сала е вкарвал много брутален фриз. Ама, И, нека си. и не изглежда естествено, обаче все пак преминаването към фриза му беше доста добро. Въпреки, че е малко странно от попинг изведнъж да преминеш на някакъв фриз. Странно и на мен ми е странно, честно казано, но точно там е границата, че има някои стилове, които просто не можеш да ги вкараш. Някои движения от стил, които не можеш да вкараш. Например, топ рока мога да го вкараш, то не. Кой? Топ рок. В Да. попинг стил. Мога да го вкараш, абсолютно никакъв проблем няма. Напъването на крака попваш, тъпваш, попваш. Да. Нали, абсолютно никакъв проблем нямаш, но има някои движения, които просто не могат да се вкарат. Например, не мога да правиш хеликоптера, разбираш, на поп. Можеш да го правиш на тикинг вариант. Ако си някакъв много здрав и можеш да го контролираш толкова добре, че да го правиш на забавен кадър. Да, много трудно ще бъде. Да. Много трудно ще бъде. Много, много, много трудно ще бъде. Почти невъзможно е. Почти невъзможно, защото самия хеликоптер, не знаеш колко е въртенето. Да, защото значи, той хеликоптера до един момент можеш да го правиш на забавен катър, обаче има един момент, в който трябва да натиснеш и да приложиш страшно много сила, за да Да се завъртиш отново. стигнеш до следващото завъртане. Да. Аз съм се пробвал и правя едно завъртане, обаче не ми стига силата, за да се изтласкам и да се върна в изходна позиция, за да направя следващото завъртане.
Затова ще трябва тренировки много. Да. И така. Еми добре. Поговорихме бая за нещата. Надявам се на хората, които са ни гледали. И на хората, които не са ни гледали, да им харесал. Няма как. Значи, то се записва на Twitch. Когато свърши, когато не приключиме, ще го Яра, какво правиш на... Опъвам си краката тук на един стол, съм си сложил, за да ми е по-удобно, обаче тя е легнала на стола. Ще се записва, в смисъл самото предаване се записва в Twitch. Ще го пусна по-късно, като приключиме, да се гледа от който поиска. За следващото предаване, честно казвам, не съм намислил кой точно да включа. Ох, Яра, хапаме тук. Мисля да викна Искрен, Only Walk. За сега така го замислям. Ще видя, мога да ми се промени мнението следващите дни. Мога да видя някой човек, който да е така малко по-назад. Някъде 2008 да е почнал. 2009. Защото, честно казано, Искрен май почна 2010 да така. Не, Искрен трябва да е... Дори той може да е 2008. Не е 2008. 2009. Със сигурност не е 2008. Ако си говоря от него, не е 2008. Може би 2009, ама да някъде средата, не знам. Желев също ще го викна. Имам мисли за още някои... Нали, на ум имам за още няколко локъра, които аудиторията не ги познава много добре, но ще се запозная с тях. Шаут-аут за мамен GDH от... Той май беше от Провадия. Не, извинявам се, не от Провадия, от Попово, точно така. От града на наш последен шампион Балан. Коко. Помежду другото, той също ще ми гостува на някои от предаванията. Говорил съм с него. Той в момента се занимава повече с участие и правене на клипове. Снима в клипове на песни на така по-известни изпълнители, които се пускат по The Voice. Щех да кажа хип-хоп изпълнители, в смисъл нямаше да кажа, можех да кажа хип-хоп изпълнители, обаче не са хип-хоп изпълнители, така че няма как да ги нарека хип-хоп изпълнители. И много ме нерви това, че не нерви, а по-скоро дразни ме, че тази телевизия The Voice, която всъщност я водят хип-хоп и R&B, пускат Криско и Килата и говорят хип-хоп. Има едно даже предаване в The Voice, което се води точно хип-хоп и R&B, което се пуска и разбираш ми пускат Килата и Криско, като се води хип-хоп. Стига молите хора. Тия парчета са предназначени за клубове, защото сега може ли да си представиш как в една дискотечка, която ти пуска така клубна музичка, миксове, хаосчета, диджейчета, изведнъж да ти набичат underground хип-хоп, чийто текст е супер смислен и не става въпрос за купони, партията, коври и коли, ами става въпрос за проблемите в държавата. Защо не? Има такива клипове, които наистина... Има и те не са малко. И те не са малко траковете. И всеки... Даже излизат и нови. Например, Рик Рос, Нас, Big Daddy Kane има супер яки тракове, които са за клубове. Да, обаче, пак като замислиш,